Запечено сирене с карамелизирани орехи, малко прясна мащерка и мед. Едно от любимите ми предястия за студено бяло вино през лятото. Започвам с хубаво твърдо сирене, от което не тече вода, както виждате. Може да бъде овчо, козе или краве. За да го нарежете най-чисто, е добре да използвате тънък нож, който леко навлажнявате, като след всеки срез го почиствайте с кухненска хартия. Правя плочките с дебелина горе-долу един пръст, след което ги подсушавам добре, за да се получи по-хубава коричката. Върху малки парчета хартия за печене капвам 2-3 капки зехтин и слагам сиренцето. По този начин може да запечете сиренето дори и в тиган без незалепващо покритие, т.е. в обикновен стоманен тиган, и пак ще се получи много добре. Хвърлям и малко мащерка, както и още зехтин отгоре върху плочките. Хартията доста улеснява обръщането и по този начин си спестявате възможността да ви се скъса хубавата коричка. Тук малко избързах и не се получи много наситен цвят, но от другата страна, както виждате, компенсирах с доста по-наситен и приятен загар. В тигана сипвам още около една супена лъжица зехтин и добавям една шепа орехи, на които ще им трябват само 2-3 минутки в горещия тиган, за да се запекат и да си отпуснат от приятният аромат. Малко преди да ги махна, добавям и една лъжица мед, след което ги разпределям върху сиренцето. Това, както виждате, е една хубава порция, но може да направите и няколко с повече орехи. Финализирам само с няколко листенца мащерка, 2-3 врътки черен пипер и, приятели, това е едно страхотно предястие, подходящо за студено бяло вино.